Ето ги граничните полицаи. Все едно не виждат какво се случва отзад. Той с парка си спре като арабин в пустиня. Него не го виждат. Снощи офицера, който беше, каза да спираме ето тук по 3 коли. Днеска идват, не може от тук 3 коли да се. Взеха документите ви, сега ще пишат фишове, актове, не ме интересува каквото искат да пишат. Моята приятелка, където си говори с 4-те тройки, ето излиза. За спаркчета дори не може, но за 4 тройки джипове и майбаси може. Чудесно си вършат работата. Къде би намериха? Просто не ми е ясно откъде би намериха. И това пернишки, и той вътре. Това е. Няма корупция тук. Много добре обучени са. Професионалисти, перфекционисти. Утре пак да отидете да подкрепяте вътрешния ви министър.